Дадено ми е възможност да говоря от името на мистерес Катрин. Но понятие има в YouTube блогъри, инфлуенсъри. Истабум, които са хора, които стоят зад кадър. Нещо, което са като скритост и хора, които движат нещата без да са лицето отпред. В различни среди това може да значи хора, един, двама, трима или екип, зад самия инфлуенсър или артист. Менеджери, монтисти, маркетинг, хора сиви кардинали в кавички. Хора с влияние, които не се показват публично. По някои хора, които правят хайпа. Неофициална българския дум, българската език, по-скоро в интернет. Например, качват клипове, измислят маркетинг, разпространяват съдържание, организират публикации, бутат даден човек или проект да стане вирусен, в добрия смисъл на думата. Това не са непременно звездата отпред, тези хора, а екипът и хората зад сцената, които карат другите да говорят за него. Хайп! Това е английското дума хайп. Прекомерно влияние, шум, реклама, вълна, интерес. И така. Истабум. Човекът, който стои зад инфлуенсър, ютубър и така нататък в някакви медии. Имате ли страх от камери? Който има страх от камери, да не ходи в гората, защото там има вълци. Относно това видео, което виждате тук в Мис Катрин, строга господарка, доминатрикс, като професия. От библейска гледна точка, писано е, казано е, дори и фала да се скриеш, аз ще намеря. Няма празно място от мене. Аз съм навсякъде. Тоест, дори някой да извърша тази функция, която според някои християнски среди веднага ще бъде заклеймена, то там е и Бог. Щом там е Бог, то е ли доброто, или злото, или свойство и действие, което работи в процес на тикун, управление. Какво значи това? Доминатрикс. Не е просто жена, която командва. В по-добрия психологически смисъл това е човек, който поема контрола над психиката, емоцията и ролята на другия в рамката на договорената динамика. Тоест има тук договорка. От това, което се описва за въпросната мистерес, става дума основно за ментална доминация, а не за секс. Какво представлява домината? Домината влиза в роля на авторитет, водач, контролираща енергия, психологически център. А отсрещния човек доброволно, в предварителен разговор и уговорка, се отказва от част от своя си контрол. Влиза в подчинена роля, спира за момент да носи тежестта на ежедневния натиск. Това не е задължително да бъде сексуален акт. При много хора най-силното преживяване е психическото. Защо силни мъже търсят това? Силни, бизнес, пари, политици. Да не намесваме различни категории хора. Но да кажем, които управляват бизнес, носят голяма отговорност и самите те са доминанти в своята си област, но не знаят какво да бъдат доминирани. Които взимат решение постоянно, доминират социално, политически, икономически и финансово, през бизнес. Но това създава хронично напрежение. Те почти никога не отпускат контрола, не показват слабост, не позволяват никой да води. И оттам идват думите домина. Тя създава пространство, в което мъжът спира и не желая да контролира, защото не знае какво е да бъде контролиран. Някой друг вече определя правилата. Психиката му слиза
от бойната готовност. За много хора това действие е действие като освобождение, психологически рестарт и емоционално разтоварване. Защо не става дума само за секс? При менталната доминация удоволствието идва от напрежението, очакването, контрола, внушението, подчинението, психологическата игра. Понякога няма почти никакъв физически контакт. Домината работи чрез тон, присъствие, увереност, правила, психологически натиск, внимание към слабостите и нуждите на човек. Какво означава ролеплей? Да влезеш в роля? В ежедневието хората носят маски. Шеф съм, лидер съм, съпруг съм, успешен човек съм, авторитет. Вижте колко еманации и проявления. Но вътре често има умора, страх, нужда от отпускане, нужда да не решават всичко те. Доминантната динамика човек временно излиза от социалната си роля и точно това за мнозина е освобождаващо. Семейство и дългите връзки, много двойки стигат до рутина, едни и същи сценарии, едни и същи секс, едни и същи простоти. Предвидимост, липса на напрежение, липса на игри. Някои започват да изследват доминация, подчинение, ролеви игри, сценарии, психологически игри, за да върнат емоцията. Ако не могат да го направят с собственици съпруги, или, защото тук се работи само с мъже, с жени не, говорим за мъже, и ако те не могат да влезат в консенсус със своите съпруги, да прескочат границата на тъпия, мръсен и неудобен стандарт и да влезат в другата сфера, където могат да бъдат свойството на подчинени, и от двете страни важи това, и един и от другия, но обикновено в нормална ситуация мъжът винаги е доминант. Но какво ще стане, ако доминанта е жената? Тоест, доминация, подчинение, ролеви сценарии, психологически игри, за да върнат емоцията, страстта и усещането за новост и да може да се стабилизира дори и семейството. Затова въпросната мис Катрин вероятно говори за 10% и 100% стандартните услуги, често са само малка част от възможната психологическа и емоционална дълбочина между хората. Най-важното, истинската домина не е просто да командваш, да чете психиката, да усеща нуждите, да управлява емоционална енергия, да създава доверие и контролира динамиката между двама души. При добрата доминация основата не е унижение, а психология, доверие, освобождаване и дълбоко разбиране на човешката психика. Така че в това видео тук в Стар Епорт, в което мис Треси, строта господарка мис Катрин, изкарва едни час и 30-40 минути, невероятно видео, което примерно в АОБГ, където там е пълно всеки проститутки, долнопробни курви, които се вкарали и в тази категория, които няма логика някоя прави системен стандартни услуги, да прави, да те унижава и да те вкара в свойството на роб. И 5 минути след това казва, а може и сега да ме доминираш? Не, това няма как да стане. Истинската домина тя не позволява и няма как да позволи и няма как да стане някой да я контролира или доминира. Това е абсурд. Ако искате да получите истинско удоволствие, да не казваме 100%, но на 80-90%, защото са сега на ни 70%, затова истинските BDSM-ари много добре разбират функцията и действието и свойството на, това, на самата домина. Нали разбирате? Като цяло всичкото това нещо е сферата на еротиката. Да, еротика, секс, порно, морно и те подобни глупости, те не са и глупости, но те са една
един дълъг процес от 1 до 100%, където вътре дори в една обикновена еротика човек може да види порнография. В една обикновена целувка между двама съпрузи в интернет с пуснати езици един към друг, може да видите порнография. Може да видите порнография в един женски добре, както при Дара, примерно, когато излучва невероятен сексапил в своите си клипове и видеа. Сега, какво е моето мнение? Дали аз бих се съгласил с нейната визия като цяло? Моето мнение няма никакво значение. Какво има значение? Тя прослави България, тя смаза цяла Европа и цял свят в най-голямото шоу на Евровизия. С огромно мнозинство просто мина като зваляк. Не ме интересува каква е песента, не ме интересува ли е бангаранга, не ме интересува нищо. Интересуваме това, че България достойно заема място си в Европа. Не говоря за Европейския съюз. Европа видя България, припозна България и това е в огромен плюс и полза дори за политическите структури на Република България. Самата Дара каза в едно интервю, и с това завършвам, какво за тебе е най-великото и най-голямото? Славата, парите, не знам кой ли и секса. И тя каза секса. Броха шема мен. Това е на много плитко мислене, за плитко мислещите, но зад него стоят огромни. В самото видео на финала, когато тя спечели, тя ясно и категорично изговори на български. Слава Тебе, Господи! Барух Ашем, Амен. Бог е един, и освен него няма никой друг.